Аз съм много мъзлив човек, ама разбирате, по-мъзлив сигурно не сте срещали. Аз ако съм гладен и яденето е на 4 метра от мен, може и да не стана. Трябва да дойде само. Така, някои от тия неща съм ги правил, за които ще ви говоря, и сега ще ви говоря малко за как е било в миналото първо, защото в миналото имаше интернет в Things. Просто не го наричаха така. Друго нещо беше. Интернет в Things в момента не е нещо ново, защото компютрите ги има от много време. С компютрите сме управлявали супер много неща. Хората, които се занимават с автоматика по принцип, са напълно наясни, че интернет в Things е имало, само че не го наричаха така. Не го наричаха индустриален контролер за менажиране и работа на някаква машина. Сега, идеята е, че тия неща малко се промениха и сега първо ще ви разкажа 2004 година какво си бях направил, без да разбирам грам от хардуер. Изобщо. Нищичко. Ето, това е цялото нещо. Значи, един компютър, имам рутер вкъщи, този рутер си работи нон-стоп. Идеята беше много проста, зимно време, студено е. Аз пътувам един час до офиса и един час наобратно. Сега, основното нещо е, че не искам да плащам много пари за ток, защото не е беден студент, лоша работа. И освен че сървъра ми харчи ток, сега и печката ми харчи ток, ай стига толкова. Печката бях направил, часовника на компютъра го използваме, за да знам, че примерно аз ставам, да кажем, 7.30-8 часа, за да тръгна от вкъщи, да мога да стигна до офиса. Значи един час по-рано ме пускаме печката, има стопли, така че като стана да е топло вкъщи. След което, значи използваме SMP Ping, да проверим дали лаптопа ми е вкъщи. Ако след 9 часа лаптопа ми е още вкъщи, на всеки половин час се пуска един пинг да се провери лаптопа си още ли е вкъщи. Ако лаптопа е вкъщи, печката продължава да работи. Ако лаптопа не е вкъщи, печката се изключва. Следващото нещо е, като се връщам от работа, стана най по-интересното. Сега не може да пуснеш пинг на лаптопа си в офиса, но някакси не е удачно. И затова реших да използвам нещо много просто. От цял ден вися в ICQ. И реших да го използвам най-накрая за нещо полезно. ICQ-то директно има един много лесен начин да проверите дали някой онлайн. Има една картинка, където може да проверите на сайта на ICQ. И ако е зелено е такова, значи човек е онлайн. Ако е сивичко, значи е офлайн. Еми то е много простичко. Взимаш само картинката, проверяваш зелена ли е сива ли и си неясно дали си онлайн или не. В момента, в който изляза офлайн, това се проверява на всеки 5 минути, в момента, в който изляза офлайн, това нещо изчаква 20 минути и след това пуска печката. Аз като се пребера вкъщи, печката е топ. Всичко е топло, перфектно. Цялото нещо, от гледна точка на хардуера, изглеждаше нещо подобно на това. Това няма нищо общо с това, което аз бях направил. Аз го изгубих при едно от преместванията, за съжаление. Моето приличаше повече на ето е това тук. Това също няма нищо общо, просто гледах да намеря в интернет правдоподобни картинки. Много подобно на това. И сега трябва да кажа, това нещо не го бях направил аз. Това нещо го откраднах от брат ми. Той човек разбира много повече от мен от електроника и той не знаеше даже, че го ползвам това. Идеята е, че използвах серийния порт на компютъра. Значи ето това тук е куплунг към серийния порт на компютъра. И използвах само един пин, серийния порт не се ползва по този начин. Изобщо, стандарта дефинира съвсем различни неща. И аз използвах просто това, че можеш да подаваш сигнал, което е плюс 5 волта на един от пиновете, и ако има плюс 5 волта, да ги прехвърлиш нататък, едно реленце с цялата работа, много прекрасно работиш. Някой да напита, защото тогава ползвах серийния порт, не паралелен, където имах къде е по-лесен достъп. Убийте ме, не знам, сигурно, защото брат ми беше направил това със серийния порт и изобщо не съм се занимавал да мисля хардуера. Та тогава, как го направих това нещо с софтуера, написах си демоче на Perl, защото тогава пишех на Perl. И това използвах за ICQ-то, това използвах за серийния порт, в общи демончето беше около 50 лева. Internet of Things. Аз можех да си включа на практика печката от интернет, като се логна на рутера си, просто и си изпълня една командичка и съм готов. Без никакъв проблем можех да си пусна печката, когато си пожелая и да я спра, когато си пожелая. Освен че автоматично тя си го проверява. И сега, каква е разликата?
Това нещо, повечето хора много ги е страх от това нещо, защото е закона на ОМ, е нещо, което хората учат ушки в там 5, 6, 7 клас, не, май 5, 6 клас, ама никой не го запомня. Включително и моя милост, не, баща ми, ако знаете колко пъти ми се е карал, не, човек се занимава с електроника цял живот, не, научил му е на толкова много неща, аз този закон така и не го запомнях. За сметка на това Google намери тая много приятна картинка, която решава вашите всички проблеми. Не, не помните абсолютно нищо. Трябва да сметнете съпротивление, ето е тук е така, това са е формулите за съпротивлението. Трябва ли да сметнете волтовете, ампеража, ватовете, мощност, няма значение. Не? Вие имате всичко написано, само трябва да сложите цифричките. Лесна работа, забравяме с тази работа. Следващото нещо, което хората много ги е страх е, това нещо наречено съпротивление, има ни такива чертички, магия. Е тая магия, търсите си резистор color код в Google, взимате си едно такова, разпечатвате си го, как изглежда. Първата чертичка казва кое е първото число, втората чертичка второто число, третата чертичка трето число, четвъртото умножавате по колко. И е готово. Не е нещо сложно. Сега, аз тъй като казах, че съм мързелив човек, има ап за Android, свалих си го и само цъкаш чертичките и то ти казва колко ома е. Не, пак за мързеливи хора решава се този проблем. До тук с електрониката, ако искате да разберете как се случва от това нещо по мое време, така да го наречем, не при 10 години, имате едно много хубаво хауто за това как се прави с сериен порт и с паралелен порт, как се работи. Проблема е много трудно ще намерите сериен паралелен порт вече по даната си. Така, сега, защо в момента нещата са по-различни? Ами много просто. В момента вече, значи едно време основният начин да комуникирате с външно устройство бяха серийния паралелния порт. В момента вече имаме USB-та, Bluetooth, не и всякакви други глупости, дето имаме закачени на това дъно. Проблема е, че все още няма едно нещо наречено GPIO. General Purpose Input Output. Това е един пин. Да вземем сега тази пинсета, това е един пин. На този пин може да подавате плюс 5 волта или да не подавате плюс 5 волта. Минуса ви е общ, плюсовете са ви тия GPIO. Това е нещо, което контролирате. Това е най-простият начин да комуникирате с нещо. За какво ви помага тия плюс 5 волта? Ами сега представете си, че ги вържете тия плюс 5 волта на едно и такова глупаво нещо, реденце. Сега Наков каза, че трябва да ви показвам, обаче тия са много малки неща. Затова имам снимки за повечето от платките, които ще ви покажат. На това реденце вързвате двата кабела на ключа за лампата, вързвате и управляващия тия плюс 5 волта, захранвате, когато давате плюс 5 волта на GPIO-то, това реденце штраква, съответно и светла лампата. Не му подавате плюс 5 волта. Изгасва ви хладилника. Не? Такива неща. Така, второто нещо е, повечето платки вече, не, това, което последните няколко години, разбирате, последните 5 години се случи, да се появяват някакви платки, които са изключително удобни, защото имат много GPIO-та, много лесно достъпни за вас. Не, едно време не е като е нямало GPIO-та. Само че тия GPIO-та бяха на едни чипове, сега тук никой няма да го види това нещо, но това е една интегрална схема тук, 2 см на 5 мм. Това нещо можеше човек, ако си намери програматор, ако знае асемблер и така нататък, да си изпрограмира какво иска да се случва, на кое краче, кога. Сложна работа. Тогава се ражда Arduino и не, той е малко по-стар проект, но последните 5 години много набра. Arduino решава този проблем, като ви дава един лесен начин да си качвате кода на една платка, т.е. имате програматор, който не, слага софтуера на този чип и после този чип прави нещата, които вие сте му казали. Това ще го видим към края, се надявам да ми остане време да ви разкажа за него. Тия development bots, ако си взете едно Arduino, имат толкова много екземпли в момента, че можем да правим едно много просто нещо, което се нарича copy-paste-driven development. Така, колкото и смешно да ви звучи, copy-paste driven development работи и е най-разпространеното нещо в Arduino света. И трябва да го ползвате, за да се научите, защото нито един от вас, предполагам, не знае асемблер. Или най-малкото не иска да пише сега на асемблер нещо, което може да напише с 4 реда на C++. Че, ако знаете и си само, пак си ще свършите работа. Така, важното нещо сега е да разберем защо готвено си направим нещо ми. На мен изключително, мен ме забавлява да мога да направя нещо, да мига, нещо се движи и така нататък. При 2 седмици бях на един workshop в Пловдив, където едни пичове дойдоха с една количка за 20 лева. Тая количка просто бяха махнали пластмасата, бяха изтръгнали платката, където е за управлението и бяха сложили една
Ето такава платчица, което е ESP8266, за което ще ви говоря с малко. И на тая платчица бях сложили още една, която се използва на движение, за задвижване на двигателите ви, подаване на ток на двигателите ви. Перфектно. След това бяха направили един ап за Android и с телефона си управляваха количките. Супер забавно беше, като се включиха 5-6 човека да управляват една и съща количка с два двигателя. Не се движише много. Тъй като пак нямаше да се види нищо, и факт е, че тогава само 3-5 човека, дето бяха отпред, видяха какво става с тази количка, затова аз не донесох моето джипче. Така, второто нещо е, можете да, тия неща, за които аз ви говоря, ги има, не, може да си купите такива модули. Първо са много скъпи и второ тия модули са изцяло затворени. Тоест, вие можете да си вземете примерно една система на Logitech, която ще ви струва 15-20 хиляди долара. И тая система може да прави само това нещо, което Logitech се е направили да прави. Обаче ние сме програмисти, дявол го взел. Ние може да баднем там един if, може да сложим един for, може да го направим съвсем различни неща да прави. И това нещо е много по-голям плюс за вас. Вие ще се кефте повече, ако му пипнете нещо, не, да обадне, да му промени малко по дупето и да си ходи. Можете да го направите така, как на вас ви е удобно. Аз много обичам да ми е удобно. Не? Шелдън е оная позиция там, да, това е моят футюр вкъщи. Много яко да сте в контрол на всички неща, които вие си купите. Не, мен много ме е яд, че приема в колата ми има 7 компютъра, от които аз мога да контролирам само 2. Не, повечето от вас сигурно нито един не могат, ама не, и с времето се свиква. Повечето се научава човек. Така, в момента е много важно да направим една много голяма разлика между мини-компютър и микроконтролер. Първото нещо, микроконтролера, ето е такова нещо като ESP-то. Микроконтролера на практика е една интегрална схема, която вие може да програмирате по точно определен начин, да прави определени неща, базирано на външни фактори, примерно сензор за движение. Обаче това нещо, примерно, може да бъде на 8, 16 Hz, килохерца. Много малка частота, нали, сравнете го това нещо, примерно с един мини компютър, който ви е на 900 МГц. Частотата очевидно различна, т.е. по-малко операции могат да се обработват. И да ни кажем, че това няма всичките функционалности на един RISC или CISC процесор, просто нямате тези функционалности. Обаче какво имате? Имате много бърз достъп до GPU-тата. В момента, в който се случи нещо на някой от GPU-тата, т.е. се появи примерно е там плюс 5 V, вие веднага можете да разберете за това нещо. И каква е разликата? Най-простият пример е дистанционно за телевизор. Дистанционните за телевизорите, климатици и така нататък работят с инфрачервени светодиоди. И идеята е много проста. Натискате едно бутонче и се изпраща последователност някакви импулси. И тия импулси вие трябва да ги съберете, примерно на вашето Arduino. Там тогава вие записвате всеки един импулс и базирано на това, което сте записали, решавате ли това дали е on бутона, дали е off бутона и така нататък. Това нещо не може да го направите на един мини компютър, защото той е много по-бавен от гледна точка на GPIO-тата. GPIO-тата на мини компютрите, като мини компютър, това ни е Raspberry Pi или Oli Maxino-то, след малко ще ви видите на снимки за по-лесно, на тези нямате прекъсванията, т.е. трябва да кажем, няма да навлизам в детайли, по-бавно е, не можете да вземете информацията толкова бързо и ще изтървете някои от импулсите, съответно изведнъж вместо ON може да натиснете OFF, въпреки че вие само ON натискате и разни други подобни неща. Сега, микроконтролерите са ви базирани основно на Arduino, тези, които повечето хора използват за хобби пазара. Не, тия неща са за хобби пазара, за прототайпинг. Тоест, вие да решите да направите нещо, ще го направите с тия платки, а след това вече, ако вече сте разбрали, що сте го направили това нещо, ще си направите специфична платка, която има само нужните ви части на нея, която вече ще прави само това, което вие сте казали. Не, така работят нещата. Обаче повечето хобби хора като мен директно взимат една броя такива платки, правят си нещо, сгубят го, хвърлят го отзаде и то работи. Така, Arduino Uno, виждате тук, цена е 46 лева. Имате Oli Maxino, което е същото като Arduino, разликата, че е произведено в Пловдив, и българско и малко по-отворено.
Така, последното нещо, което съм сложил тук, аз не съм ги изгледал всичките варианти на Arduino. Не? Всяка една фирма може да се направи собствено Arduino, защото схемите за Arduino са open source. Отивате, сваляте ги, схемата за платката, игъл дизайна за платката, схемата за сглобка, детайлите, които ви трябват, всичко го има open source, сваляте си го, знаете как се прави печатна платка, правите си платката, купувате си елементите и правите Arduino. Сега, ако не искате да се запоявате и така нататък, отивате в някакъв магазин и казвате, искам Arduino Uno, Olimixino или TinyDuino. Ясно? Сега TinyDuino, сега да видим, това е Arduino Uno. Ето това е тук, е така е микропроцесора ви, който е Atmega 328 на 16 МГц. Така, това е тук, е така, едно чипче, което се нарича програматор. Неговата идея е то да има USB, да го наречем драйвер, с който се връзвате към компютъра си. И от вашия компютър, ето и тук е така, наливате през програматора на този чип, софтуера, с който ще работите. Този чип е свързан с етия и така, етия изходи и входове. Всяко едно от етия може да ви бъде изход или вход, като имате аналогови и цифрови. Сега няма да влизаме в аналоговите, за да не се отплесваме много. Цифровите са само това да има 1 или 0, т.е. дали имате ток или нямате ток, напрежение. Така, това ви е Arduino-то, като има някой друг елемент за защита, нали, да не направите най-голямата група, защото този процесор не вържете нещо на криво и изгаря веднага. Много лесно. Така, това е Olimixino. Същото нещо, същия чип, само че това е за SMD монтаж, малко по-различен, по-малък форм-фактор. Същото нещо, същата платка, друг цвят. Така, TinyDuino. Сега това е същото нещо, само че е 8 МГц, не 16 МГц, 328. И този няма програматор на себе си. Това защо е така? Ами, преди е този факт, това е даже малко по-малко от, от тая част е толкова взема. И сега, за да разберете точно, аз имам тук, ето, това е TinyDuino, това е Arduino. Това е разликата и тъй като отзад е абсолютно нищо няма да видите от това, затова е този слайд да разберете разликата в размера. Така, програматора на TinyDuino е друга допълнителна платка, която се стаква отгоре. Така, освен това имате друг микроконтролер, който съвсем скоро така, навлезе в интернета много сериозно. Това е ESP8266. Това е разликата, ами освен ония чип, дето може да го програмирате, имате wireless, който е BGN стандарт. Тоест, можете директно да се вържете на wireless. Можете него да го направите AP, което не ви препоръчвам, защото е много смотан чип. Не става за AP, обаче можете да го направите да стане клиент на вашето AP и тогава е това нещо, е това всичките дупчета, дето виждате, са GPIO-та, които може да използвате. Което означава, че вие може да имате wireless управление на реле. И това реленце може да ви управлява лампите, може да ви управлява радиатора, може да ви управлява котлето, може да ви управлява бойлера и така нататък. И зависимо с какво сте си вързали. И това нещо, като го направите wireless, сега на този чип, това е wireless чипа, може да сипите дори и уебсървър. И какво? Правим една къл заявка към това нещо, включваме си фурната. Редовният кейс е, тръгваш на работа, стигнеш в офиса, изключих ли фурната. Еми, няма го това проблем, виждате дали е включена или изключена и изключвате през IP, никакъв проблем. Така, това цялото нещо, това е варианта на Olimex, който има всичките GPIO-та на чипа изнесени, докато има и друг вариант, който китайците доста продават, и те и Olimex бяха направили първоначално, който има изнесени само две GPIO-та, т.е. виждате, те са 22 мисля GPIO-та на стандартното ESP, на старото има само две, т.е. може да управлявате само две неща. Освен, че може да управлявате, може да взимате информация. Сега, Olimex са направили едно друго готино нещо, е това тук е DevBot Dame, който има реленце, има си едно бутонче, има и директно място, къде да си сложите ESP-то. Това си го купувате като комплект, ръгате му захранване, слагате му софтуера и сте готови. Така, значи ценичките пак да ги разгледаме, ESP 11 лева. Много удобно и малко по-трудно се програмира, отколкото Arduino-то, но пак е горе-долу copy-paste driven development. Следващите неща са Full PC-тата ви, Raspberry, Olinuxino, VoCore и Spark.
Значи тръгваме с Raspberry-то, това е последната версия на Raspberry-то, която има 4 ядра, 1 гигабайт RAM, има е тук е така 4 USB порта, като предното имаше само 2. Ама съфърва от абсолютно същия проблем като старото Raspberry. Пускате го за хранване, тръгвате и в един момент също аз забравих да пусна клавиатурата, вкарате клавиатурата на едното USB и това да стартира. Не му стига захранване. Така и така не измисли как да го направят читаво захранването. Много е добро за Home Multimedia. Тоест, какво? Взимате едно Raspberry, ето го, ето е така, в кутийка е това, не, иначе платката само се продава отделно. Така, взимате си едно Raspberry, залепяте го отзад за телевизора, ръгате HDMI кабела от Raspberry-то в телевизора, всички телевизори вече имат USB-та, вадите едно USB кабел от телевизора, ръгате го ето така в Raspberry-то, никакви други кабели не ви трябват, може да сложите, ако искате, един wireless, на това нещо. Wireless е как изглежда. Ето и тук така бодваме един wireless веднага. Хоп! Ето ни го. Това е Home Multimedia сервера ни. Какво прави това нещо? Инсталираме една дистрибуция, казва се Xbian. И това нещо ви инсталира XBMC, което директно може да му кажете кой ви е файл сервера вкъщи и да си, отваря там филмите и да ви ги плейва директно на телевизора. Може да си пуснете веб браузър там на това нещо, може да си правите каквото си искате и сега ако вържете към това нещо една и така клавиатурка с тъчпад, директно сте направили цял компютър на телевизора ви вързан постоянно. Аз това нещо, което правя с тая джаджа е сутрин като си пусна телевизора, директно следждот ми се отваря в едно браузър, че аз мога да си чета новините, докато примерно все още събуждам. Не, обикновено гледаме и филми на него. Така, другия вариант е Олимиксиното. Значи, забележете тия неща е тук е така, това са пинчета, на които вие можете, това са GPIO-та, на които вие можете да вържете нещо. Сега, тези са доста така наредени, сравнено с тия е тук, които са 24, 5, 6, там, не знам точно колко са, не съм ги плюл, не съм ги гледал, но тия са малко, тия тук са към 120. На тази платка май не са, но имат платки Olimex, които имат до 120 GPIO-та. Това е една платка, мога да управлява, е тук всичко в може би този етаж. Ама то няма да е удобно, защото трябва да сложиш жици на всяка. Да, трябва да сложиш жици на всяка, е така. Обаче, тъй като те са ефтинички, мога да сложиш малко повече. Това е моят подход, не се споделя от колегите в Olimex. Така, следващото нещо е VoCore. VoCore е... секунда само да видя къде го шибнах. Да. Ето го, толкова малко е. Мънички неща тук ще ви показвам. Не си го мерим колко ми е голям, колко ми е малък си го мерим тук. Разликата, това тук ви е един wireless, който е Ralink чип. И на този Ralink чип са ви изнесени GPIO-та, ето е така. Тя са на половината на нормалните GPIO-та като дебелина, като дупчици. Малко е неприятно за работа, обаче вие би трябвало да сте измислили какво точно е това нещо, което смятате да правите, за да ползвате VoCore. VoCore има един готин шилд, в който това е големината на Ethernet порта, не, за сравнение. Не. Това ви е толкова ви е голям Ethernet порта на лаптопа и е сложено едно USB до него, толкова е голяма тази платка. Това цялото нещо, купчето, давате му 3,3 волта, което е една батерия от GSM, която иде, и сте готови, и това нещо работи. Има Linux на себе си, OpenVRT-а, има това нещо има 32 мегабайта RAM, има 16 мегабайта флаш, което означава 16 мегабайта за софтуер да сложите. И повечето хора тук говориха за едни гигабайти, едни джави. Няма да ръмвате такова нещо там, няма. И тук ще се замислите сериозно дали ще сложите 2 килобайта повече или по-малко. Така, хаска. Следващото нещо е Spark.io. Spark.io е нещо много готино. Идеята е пак имате един wireless чип, който в себе си има пак някакви GPIO-та изнесени, подобно на Arduino-то. Разликата е в софтуера, който ще ръмваме тук. Сега, преди да продължа за тия неща да ви разказвам, трябва да ви спомена и какво има допълнително, което при 10 години не беше толкова лесно достъпно. Това са сензорите. При 10 години да намериш примерно датчик за движение, беше да отидеш да си купиш от някоя фирма за аларми датчик за движение. В момента за 12 лева може да си намерите от коя да е българска фирма за електроника датчик за движение. Без никакъв проблем. 12 лева и те... Не, това са някакви... Много... Не, пицата струва толкова, не? Сега, ефтини неща. Другото нещо е комуникацията. Комуникацията...
10-15 години беше основно на кабел. Не, имахме wireless, е тия частоти тогава ги имахме свободни, обаче девайсите, които се използваха за тия частоти, бяха много скъпи. Разбирайте, 150-200 лева един такъв девайс. И сега 200 лева да дадете само за едната страна, 200 лева за другата страна, става много скъпо. И това са девайси, които вие да може да ползвате. Иначе не имаш по-ефтини сега, няма да споря, но там тя ще да знаеш много повече, за да работиш с тях. Така, сега в момента какво имаме? Имаме Wi-Fi супер много, Bluetooth се използва супер много, XB, не, повечето от вас не знаят какво, но това е на 2,4 GHz, друг протокол, който също се използва много в Home Automation системите. 315.443 са частотите, на които работят гаражни врати, някакви такива термометри, които имате вътре в... ако си купите нещо китайско като термометър за външна температура, той ще работи и на 315, и на 443 на един от четирите канала. И можете директно да му пулвате информацията. Освен това имаме RFID Near Field Communication. Тия неща са допълнителни функционалности, които ги нямахме преди. И сега са ефтини. RFID-то е, колко беше, 20-40 лева е ридъра. А пък картите за RFID са стотинки. Има и 10 лева има. Добре, има и по-ефтини ридъри. 40 стотинки е RFID тагчето. Не, таговете са много ефтини. Ридъра е... Ридъра е 10 лева калпави, ако е 20-на. Добре. Аз тия, които съм ползвал, са малко по-скъпи, ма съм ги купувал отдавно. Така, NFC-та също по 20 на лева. Китайците правят всякакви неща за под 20 лева. Последното нещо, което имаме сега е 3D принтинг. Сега, преди години 3D принтинг нямаше. Ако тя си направите една кутийка, хващате или човек, който разбира от дърво, или човек, който разбира от желязо, или човек, който разбира от пластмаса, и се молите той да е разбрал какво точно сте имали предвид за кутийка, и чакате с месеци, защото той човек ще го направи свободното си време за вас. Не може да си платите за малка кутийка, за една кутийка, един брой. Никой не може да си платите за това нещо. Трябва да ви е приятел, да ви направи услуга. И ако нямате правилния човек, еми ще стоите с кутийка от кибрид, кутийка от цигари, кутийка от сладолет. Ние сме ползвали с брат ми консерви от сладки за нашите си неща, или усилвател консерва от сладки. Много удобно. Тега, сега това нещо не е проблем. Намирате си CAD програма, правите си дизайн на това, което искате да правите, пращате го на някой сайт в Китай да ви го разпечата, или намирате някой в България с 3D принтер, има доста хора такива, и просто си разпечатвате кутията на вашия девайс. Това е нещо много готино, което го нямаше преди, а сега вече го има. Така, сега ще ви разкажа как тия неща трябва да ги навържете по-лесно. Първо, някой знае колко време имам? Има. Така. 12. Колко? 12-13. Добре, значи много бързо ще минем. Olimex Proposal OM, тяхната идея е да се използвате тия ESP-та, всяко едно от тях да има пълен TCP/IP стек, ако може и WebServer, ако може и SSL и така нататък. Ама то на тия частоти, с тия ресурси, които имате, няма да стане работа. Супер и секюр, апдейти не могат да се направят и така нататък. Сложна работа. Обаче пък ще ви стане много по-лесна инсталацията, защото ще имате всичко на едно, ще ви бъде лесничко. Аз лично смятам, че това е пълен разход на ресурси, които може да ги ползвате за нещо по-добро. Затова това е тяхната идея, да имате и такива неща. Spark.io правят една другата платчица, ето е с wireless. Те обаче имат цял Linux там, съответно не е само микропроцесора. И тяхната идея е много готина. Девайса го включвате в wireless-а, той взима IP, вързва се към клауда им на тия от Spark.io, вие дефинирате, казвате, че това е вашия Spark и след това казвате какво искате да ви се сложи на този девайс. То си дърпа от клауда вашия софтуер, казва, че примерно трябва да има температурен сензор за това нещо, вързан на четвърти пин, и готово, вече това нещо работи. Проблемите ми, очевидно, ако нямате интернет, то не работи. Втория проблем е, ако някой ви докопа данните, вашите данни винаги не са при вас, вие нямате контрол върху тия данни. Те винаги фърчат по жицата. И разни такива досадни неща, нямам време да ги обяснявам. Така, моят подход е малко по-некадърен, аз ползвам повече девайси. Взимам си примерно ESP-та, Arduino-та и така нататък, всяко нещо, което ми трябва, слагам си в който ъгъл ми трябва на къщата, възвам си хардуера към него.
И това нещо го вързвам към нещо, което може да говори истински Linux с ресурсите. Фащаме едно Olinuxino е тук, е така, Olinuxino. Това нещо има 1 гигабайт RAM, има колко беше, 2 гигабайта флаш и така нататък. Това си е proper компютър, на който аз си слагам Linux, слагам си един Nginx сервер, слагам си Perl, не, там като искате ще слагате Java, ще слагате Haskell, не, кой код го влече, като искате ще слагате ASP, не, Mono ще сложите и пак ще програмирате. Това е, не сме го. Така, и това нещо ще работи. Това нещо след това, вече в сигурната ви домашна мрежа, дали ще бъде то Ethernet или Wi-Fi, ще се свързва към другите ви устройства, ще взима информацията и вече вие решавате дали ще я пускате в интернет или не. И къде точно ще я държите. И това е моят подход. Очевидно малко по-сложен е сетъпа, когато трябва да имаш малко повече девайси, обаче при сметка на това функционалността, контрола, въобще нещата, дето ме кефят, си ги имам там. Така, сега да обясня. Това нещо е тук и така, повечето от вас са го виждали, това е за шторите да прибира едно въженце, не, външни штори, дърпате или вътрешни штори и то въженцето се навива е тук и така вътре, не, и така. И после като искате да ги пуснете, само дърпате въженцето наобратно и то излиза. Сега, моя милост, не, казахме, че е мързелив. Хоп, това нещо вече е празно. Това нещо е подменено от прототип, който включва един конструктор, един много стар конструктор с болчета и гайки, така, това го използвам, за да си билдвам такива неща. Едно двигателче за 12 лева или 16 лева беше нещо такова. Е това тук е текущата рока от оная джаджа, не, това ще я сменя. Цялото нещо е вързано с един драйвер към едно Arduino UN. Arduino UN е платка, която не показах, тя е Atheros Wireless, пак BGN стандарт. С 400 МГц процесор, с 64 МБ RAM и 16 МБ флаш с OpenVRT. Тоест имате си истински Linux там, ако искате може да си пуснете и Nginx сервер там. Не. Кой какво го влече може да си пусне. И, на това нещо, то си има wireless, слагам го на шторите и ние се надявам другата седмица да мога с IP да си вдигаме, да си свалям шторите. И, това е следващата идея. Не. Конвъртваме едно нещо към друго нещо. Така, ще го кажа по друг начин. Преподавам мрежова сигурност в Софийския университет. Мога да го направя, въпросът е дали искам да го направя. Не, всичко мога да направя вече. Така, въпроси. Нямате ли въпроси? Може да си намерим такива конструктори някъде вече? Да, може да си намериш, отиваш в Хиполент, примерно в Джамбо има. Металните? Да, такива метални, този е купуван преди 2 години. Специално, защото другите бяха наждясали старите, с които съм си играл. Правиш проблема с захранването. Имаш мотор, който е доста ампери, а самите платки също имат нужда от ток. Така, как се справяме с захранването? Ами захранването в общи линии най-близкия контакт. Не, в случая, примерно, причината за която това нещо все още не е депонирано из цялата къща, не в къщата ми в момента, ами следващия месец започвам ремонт, в който ще изкъртя абсолютно всяка една стена, за да мога да си прокарам кабелите. Не, това не, не... Жена ми не приема много така с... Не, да, с много голям ентусиазъм този проект, но не го прие, че трябва да се направи. Второ въпрос ви беше, има ли готови решения за нещо, което... първо стабилизатор е напрежение, някакви... Да, значи въпросът ти е следния, за да го разберете вие. Имате платка, ето е това, Arduino е тук, е така. То работи на 5 волта. Обаче на всеки един от, от GPIO-тата можете да работите само с до 500 мА ток, което е много малко. На практика двигателчето, ако го запалим, ще изгори чипа, защото то ще се опита да изтегли повече ток, отколкото може да мине през чипа и чипа ще изгори. Така, и този проблем се решава много просто, когато това, което управляваш, задължително минава или през транзисторно управление, или през релета. В случая на двигателите обаче, когато са го измислили, има готови драйвери се наричат, на практика интегрална схема с по-мощни транзистори, транзисторно управление, което разделя токовия кръг, който е за двигателя, от токовия кръг, който е за Arduino-то. На практика обаче, двете неща ги захранваш с един токоизточник. И разликата просто е, че от тук, от Arduino-то, няма да се черпи такова голямо количество ток, се черпи през нещо, което е предвидено за тая работа. И сега, ако някой реши да вързва бойлер
фурна и разни други такива неща през Arduino. Това нещо се прави. Първо Arduino-то, второ релето и след това контактор. Контактор, не релета, контактор се нарича правилното нещо. И си взимате един контактор за съответния ток, който ви е фурната, бойлера или така нататък. 4 квадрата жица има. 4 квадрата жица няма никакъв проблем. Ти ако искаш за 16 квадрата ще ти намеря контактор. Не, специално тия, които съм си поръчвал за вкъщи, имам до 63 ампера без никакви проблеми, контактът, че включва и изключва, не, UPS-та ми са на 63 ампера. Имам сървър на вкъщи. Да. Има ли готови модули, универсални, които прямо ги слагам на Arduino, те са някаква форма на батерия с, да кажем, малък солален панел отгоре или някаква друга форма. А, за самото захранване, да, имаш възможност само за Arduino-то, само за контролния менеджмент платката, имаш възможност да си вземеш готови модулчета с Solar, има батерийки, има специално, примерно, Olimexino-то е много яко, и тия Olinuxino-то, те имат директно, е това беличкото е тук, е плъг за 3,7 волтова батерийка, включва си батерийката и то си работи, примерно това нещо ми казаха, че ще работи 7 дена на батерия. Типичният случай не е с адаптерче, както за телефон. Значи типичният случай да е с адаптерче, взимаш някакво адаптерче на 5 волта, всеки има такова за USB, биеш USB-то в Arduino-то, от Arduino-то си изкарваш някакво захранване и нататък работиш с това захранване отстрани. Принципно, ако имате двигателчета и такива неща, вземете си автономно друго захранване на 12 волта, Arduino-то ще работи то на 12 волта, обаче да имате едно 12 волтово адаптер, че може да си го купите от всеки магазин за електроника. Не, може да си го купите и за телефони на такива, въпреки че вече почини на телефони за това. Не, може да си вземете за радиоуправляеми колички зарядни, такива с кабелче, те са пак на 12 волта повечето и пак ще ви свършат работа. Солара е добра идея, само че ако няма слънце, и си много прецакан, допълнителната батерия, солара, трябва да вземеш доста голяма батерия, слънчева батерия, за да можеш да зареждаш акумулаторна батерия отдолу. Другото нещо, което го няма в Arduino-то, е няма чарджър. Тоест, ти ако сложиш батерия, батерията ще свърши в един момент от времето. И тия платки, за които аз говоря с слънчевия панел, те имат чарджър included допълнително на платката. Няма ви обяснявам, сложно е, батерията просто изисква определен начин на зареждане, не е просто да й пуснете ток. И съответно за това ви трябва чарджър. Това нещо го има като отделни модули, има чарджъри само за батерия, има чарджъри с соларна батерия. О, не мога да те ориентирам, но мога да ти кажа. SparkFun, DFRobot, DLXtreme, всеки един от тия сайтове предлага такива неща, много лесно, достъпно да си го вземеш, не са много скъпи. Не, всяко едно нещо е със сигурност под 100 долара, даже повечето сигурно са под 50 долара. Аз съм си взимал соларна батерия за 5 долара, но тя пък не беше с чарджа, само батерия. Аз на солар все още не съм работил, на батерии и на хард жица съм работил. Други въпросчета някой? Кой ще си направи нещо като Internet of Things? Сега ще ви обясня по-лесния начин да тръгнете, защото това е много важно. Вчера ли беше онзи ден, на масата си говорихме какъв девайс сме решили да направим. Хладилник Internet of Things. И колко просто е това, не? Взимаме един таблет, стар, който имаме там на 2-3 години, слагаме му, залепяме го с велкро директно на хладилника, отваряме един браузър, в браузъра отваряме един Google документ, който е shared между мен и жена ми, и на екрана на таблета се вижда документа, който ние сме шернали. Пишеш сутринта, свърши сирането, прибираш, отиваш на работа, преди да отидеш до магазина, поглеждаш документа, свършило е сирането. През това време обаче жената се сетила, трябва да купиш и прах за пране, и го е написала в документа, това аз също го виждам. Прибира се обаче, идва чистачката вкъщи и жена ми се сетила, трябваше да изчистиш еди какво си. Тя го е написала в документа, чистачката вижда това нещо. Хладилника ми има IP адрес, защото таблета ми има IP адрес, а пък цялото нещо сме го направили Internet of Things, просто защото използваме един shared Google документ. Това е Internet of Things, няма строга дефиниция какво е Internet of Things. Вчера това за колата ми, дето ви говорех, да, тя е Internet of Things, тя е Think от интернет, защото мога да я достъпя от интернет. Това е.